Козунаци между 2 и 100 лева се предлагат вече на пазара седмици преди Великден. Има разнообразие за всеки вкус и джоб, но има ли промяна в цената на традиционния български козунак и повече ли ще плащаме за него тази година? Биляна Борисова с отговора на този въпрос точно в този момент. Биляна, здравей! Здравейте! Традиционно българина слага над великденската си трапеза агнешко месо, яйца и козунаци. Агнешкото, знаем вече, гони 30 лева за килограм. Яйцата се намират и по 60 стотинки едно яйце. Козунаците обаче, Валери Кръстев, хлебопроизводител от Монтана, един от големите хлебопроизводители. Има ли търсене първо да започнем на козунаци към този момент, буквално две седмици преди Великден? Ми не по-слабо от миналата година. Има си търсене. Хората са свикнали на нашите козунаци. И всеки ден се увеличава търсенето. Кулминацията ще бъде самия Великден, както винаги. И така. А цената? Има ли разлика от миналата година? Никаква цена. Никаква разлика. Цената си е същата, колкото беше миналогодишната. Не сме променяли, защото преценихме, че така е по-коректно и за потребителите, и имаме възможност малко даже да пипнеме и заплатите на нашите работници. Кои продукти, които се влагат в направата на козунака, са поскъпнали от миналата година до сега? Яйцата, някои други консумативи, като например захар за декорация, малко от есенцията, лимонената. Има такива дребни неща, брашното не е поскъпнало. Напротив, даже леко е поевтиняло. Но общо взето консумативите са колкото миналата година, с много малка разлика, минимална. Горивото отразява ли се при цената въобще и на хляба, и на козунаците? То се разнася към всички продукти, не само козунаците, при нас поне е така, тъй като ние произвеждаме и хляб, и сладкарство, и разни други закуски, така че не се отразява чак толкова силно, защото миналата година горе-долу беше същата цена. Това е цената на един козунак, например, обикновен, без стафиди или без някакви други неща? И нашата цена на едро в момента на 500 грама козунак е 3 лева. Така да беше и миналата година, като съответно с стафиди, това, което в момента виждате, че Огнян прави, той е с 20 стотинки по-скъп заради самата стафида, защото тя никак не е ефтина. Тя леко поскъпна в рамките на тази година. А въобще, какво смятате за козунак от 100 лева, например, който вече се предлага? Това за мен е... Не знам как да го нарека. Това е нещо нереално. Не бих казал безумие, просто нещо, което според мен не е реално. В никакъв случай не е. Това е... Нямам думи, така че да не обида някой. Какво предпочита българинът? Какъв козунак? Традиционният български. Да му се къса на конци, да му е сладък и да е визуално така по-развит и хубав на плетка. Това иска българинът. Това иска българинът. Добре. Благодаря ви, че си... Изгубих си оператора. Около 1300 козунака минават през ръцете и въобще на екипа тук всеки ден. Пожелавам ви кураж и усилия, защото те първа ще предстои многото работа. Българина си обича козунак, агнешко и яйца за Великден. Благодаря ти, Милянка, за тази полезна потребителска информация и дръж оператора под око. Поздрави на всички.